Медитация Шинсей. Връзка с душата на вашето бебе. Направете няколко дълбоки вдишвания. Дишвате през носа, издишвате бавно през устата. И отново вдишвате през носа. Издишвате бавно през устата. Затваряте очи. Може да полегнете или да седнете в удобна за вас поза с изправен гръбнак. Отново вдишваме през носа. И бавно издишваме през устата. Успокойте ума. Ако все пак някакви мисли започнат да влизат в него, не им се гневете, просто им кажете: ще се занимавам с вас по-късно. И се връщате да следвате и да слушате гласа ми. Влизате в пространство, в което се чувствате напълно защитени, обгрижени. Усещате вашият сърдечен ритъм. Краката ви натежават. Усещате цялото ви тяло как се отпуска. Из вътрешния си поглед виждате всъщност, че се оглеждате в други очи, точно пред вас. Разгледайте очите. Вижте какъв цвят са, колко е голяма зеницата, колко са големи миглите. И всъщност разбирате, че вие гледате в очите на красивата душа на вашето бебенце. Усетете нейният сладък аромат. Вижте я как в преливащи се цветове сияе. Усетете пулса й. И оценете какво изпитвате точно в този момент. Разширете от сърцето си в двете страни и напред и нагоре това усещане в 2 пъти по-голям мащаб. Отправете поглед надолу към вашият корем и вижте вашият пъп. Вижте как от него излиза пъп на връв, която постепенно насочвате към душата на вашето бебенце. Вижте как душата му се свързва с отсрещния край
на пъпната връв, която излиза от вашият корем. В момента на свързването усетете цялата любов, цялата мощна вяра и доверие, които ви свързват посредством тази пъпна връв. Вижте как се усмихва, как ви гледа, как ви чака. И всички тези чувства, които усещате в момента, си представете, че сякаш имате едно копче за усилване на звука и увеличете вашите чувства на максимум. Сякаш завъртате това копче крайно надясно и ги усилвате. Те вече не са 2 пъти увеличени. Те са увеличени 10 пъти, 1000 пъти, 1 милион пъти. Тази любов надминава рамките на вашия град, на вашата държава, на вашият континент, на земното кълбо. Вижте как вие и душата на вашето бебенце сте свързани с пъпната връв и сте в този огромен поток на любов, вяра и доверие между вас, което се простира това поле дори отвъд рамките на планетата Земя. Дишваме, издишваме, усмихваме се, потапяме се в тези усещания и започваме да събираме цялата тази чистота и вибрация в нашето сърце. Смаляваме я, вече тя е на равнището на континента, на равнището на нашата държава. Смаляваме я, сгъстяваме я. Тя вече е сякаш една малка перличка, която посаждаме в нашето сърце. Вие и вашето детенце сте свързани с енергийната пъпна връв на любовта, доверието и вярата. И никой не може да разруши тази връзка. Душата на вашето бебенце ви очаква. Отворете очи и напишете всички онези действия, които ще направите, за да може вашето бебенце по-бързо да е реалност във вашия живот. Тази медитация е част от методът Шинсей, авторска методика на Деси Костова, вашата онлайн акушерка.